В един мравуник си живяли мравки работливи. Винаги били задружни и трудолюбиви. Още сутрин в тъмата ставали от сън. Подредени в колона, хуквали навън. Цял ден си храна събирали, вечер в къщи я прибирали. Мъкнели тежки товари и помагали си другари. В жарко слънце и в студ свикнали били на труд. Само един мравчо млад си поспивал до обяд. Той труда не уважавал, по цял ден се излежавал. Щом попладни се събудил, често мързелан се чудил. Как ли другите успяват в тъмните зори да стават? Цял ден трудят се на крак, чак докато падне мрак. После сладко се протягал и в леглото пак си лягал. Ден след ден така минавали, всички други рано ставали. Само мравчо мързелана се търкалял по тюргана. Ставал той да се раздреме, за храна щом дойде време. Пръв на масата заставал, нищо, че не заслужавал и провиквал се без срам. Хайде, дайте ми да ям! Ей така през цяло лято, хранили го те богато. Минала и златна есен, зимата дошла с песен. Тъй в един зимовен ден, доста снежен и студен, мързеланко се промъкнал, в келера и отмъкнал, храна колкото можал, сам самичък я изял. Когато другите разбрали, мравчият съвет събрали. Всички там били на мнение, че с такова поведение, в колектива им задружен, мързелан не им е нужен. И в тази зима люта, те навън му били шута. Така останал мързелана, без подслон и без прехрана. Но това е заслужавал, щом труда не уважавал.